We are going to be opening това нещо тук. Нямам търпение. Аз знам какво е. Подарък ми е. Днес го получих и наистина за първи път правя анбоксинг видео и просто нямах търпение за този ден, в който просто ще пристигне и ще мога да го отворя пред вас. Моят мъж толкова добре го е опаковал, толкова се е постарал, че не искам да късам хартията. Лимитирания коледен календар на Rituals. Дори не знам как се отваря. Аз не съм гледала анбоксинг видеа на този коледен календар, защото просто не исках да си спойлвам какво има вътре. Погледнете го! Хора, аз не съм отворила нито едно и искам да кажа, че аромата от тази кутия... Виждам, че отстрани са тези кутиите, които трябва да отворя. Те са по номерца и много ясно, че аз просто няма как всеки ден да отварям по едно. Аз съм доста нетърпелив човек, затова ще ги отворим всички заедно. Това е първата кутия. Не знам дали да ги дръпвам или просто е така. Окей, няма да ги издърпвам, защото не ми се иска да демеджна самата кутия. Вижте го! Какво е маничко? Това, доколкото знам, е ароматизатор и омекотител. Не съм го ползвала до сега. Изглежда много сладко и знам, че по принцип голямата му опаковка е 750 мл, а това тук е 75. Много добро. Знаех си, че второто нещо ще бъде мини свещ, която е много сладка. Аромата е просто това нещо, ако го запаля, предполагам ще държи около половин час, но съм 100% сигурна, че целият апартамент ще ухае страхотно и всъщност нямам търпение да я използвам. Така, сложили са... Това е крема им за ръце, като се изненадвам, че са сложили оригиналната опаковка, а не по-малка. Те обикновено са по 70 мл. Страшно добри. Ами не, излагах ви. Има и такива от 100 мл. Това са тези, които използвам в момента. Аромата им е брутален. О, what? Всъщност не знаех, че Rituals предлагат мокри кърпички за коли. Car Wipes. Идея си нямах. Изглежда супер интересно. Не мисля, че ще дам това на Стилян да си бърше колата. Никакъв шанс. Остават си за мен. Още една свещичка. Много са сладки. Мисля, че тази първата ми харесва повече като аромат. О! Какво ще е ритуал без... Само една ръкавица ли са сложили? Хей! Наистина са сложили само едничка. Ами, по-добре една, отколкото да нямаме ръкавица. В смисъл... Търкаме се само с дясната ръка, нали? Помислях се, че е още една свещ. Но не е свещ. Не е свещ. Мини дезодорантче! Не, глупости! Това е от душгела им. Душгеловете са им просто брутални. Като в момента използвам по-голямата му опаковка. Е 200 мл по принцип. И също така много харесвам и от... Разбира се. Отново по-големите им опаковки.
Искам просто да го изпробвам. Спаркъл. Не, то просто на камера няма как да го хвана. Кожата просто става много мека на допир. Много съм доволна. Не ми казвайте, но разтекло се. Да, самата капачка е мокра. Ето защо кутията миришеше толкова добре, защото... Да, той и самата кутия се отсветила в жълтеникаво. Но не, няма да си разваляме настроението, не. Всъщност какво е? Да, това е дезодорант. Отново Сакура. Малко ме яд, честно казано, но се радвам. Ще си го избърша и ще си го ползвам. Аз просто не мога да мадна, защото ми мирише на хубаво, разбирате ли? Прощавам. Окей, ще се направя, че не съм го видяла. Не съм го ползвала и много ще се радвам. Всъщност какъв? Мисля, че имам любим аромат. Червената серия ще ми се разсърди, но погледнете. Отивам да се измия. Какво е това? О! Окей, мисля, че имам нов фаворит. Да, мисля, че това, което отворихме сега последно, ми е фаворит. Shower gel. Но! Wait a damn minute. Аз не знаех, че това съществува. Изглежда... Това е shower gel. Аз не знаех, че... Как не знаех? Аз съм заклет фен на Rituals с хора. О, мага. Ще направя беля. Окей, не съм свикнала с такъв аромат от Rituals. Този е малко по... Не знам дали ми харесва. Не, харесва ми, но... О, мага, човек, как ли, мами? Мама ще ме убие. Мамо, изчистих го. Обещавам. Тилянката ме види... What is that? Шампуан, боди бар. Има аромат на чай. Много приятен чай. Няма да го използвам като шампуан, ще го използвам като ароматизатор за моята чанта. Още едно нещо, което обожавам от Rituals. Балсама им за ръце. Аз използвам този в момента и съм страшно доволна, както не престанах да повтарям. Аромата е просто безупречен. Сигурна съм, че този е брутален. Още едно нещо, което не съм пробвала, а много искам. Това е спрея им за тяло и коса. Води се като... Да, парфюм е. Така. Същото. Много се радвам. Наистина много се радвам. Нямам търпение просто да ги ползвам. Ароматът е точно като крема им за ръце. Също така ми напомня на нещо, което аз използвам в момента. Олето им за тяло, което също е от серията на Sakura. Абсолютно същия аромат, но едното е и за коса, другото се използва само за тяло. Това е Home Perfume. Имам същото, но от
миналата лимитирана колекция. Всъщност не съм го използвала, все още ми стои в кутийка, но знам, че аромата е много добър и скоро смятам да използвам и двата. What is that? Damn! Окей, успях. Това е измиващия им гел за ръце. Това беше крема за ръце. Вече се ги имам в комплект. Shower Oil. Колекцията. Истината. Нямам търпение. Body Cream. Ползвала съм го преди. Аромата е... Нямам търпение да го използвам отново. Знаех си, че ще има четвърта свещичка. Знаех си. Толкова ме изненадвате. Мисля, че тези двете миришат еднакво. Не съм ги използвала до сега. Не искам да го отварям. Знам, че ще ми хареса. Шампуан! Шампуаните на Rituals не съм ги използвала. Мисля, че това е знак. Да, определено е знак. Балсам за коса. Още един знак. Абсолютно същия аромат като шампуана, но е балсам. Хора, съвсем случайно, докато си оправях кутийките, забелязах. То е с вътрешна картинка. Хора, това горното се отваря. Тук има батерия. Аз съм объркана. Ще отида да викна Стилян. Как можах да го пропусна? То свети! Благодаря ви, че бяхте с мен и с тази красота тук, която за малко щях да пропусна. Може би щях да изгледам някое видео и след дъжка чулка. Надявам се да ви беше толкова интересно, колкото и на мен. Чао и до скоро!